ça pour ça. Не претей. Здрасти. Това е следобедно кафе. Цигарка. С кафе малко мързелешката, ама така е. Ние сме вече седми ден тук. Появяват се първите признаци на лудост. Ама и друг път се е случвало, тъй че няма страшно. Шумяват напълно. Без последствия. Ай, гаси готова апарата, бе! Гаси апарата, бе!